река матница, леле допекла река матница. Донела риба бойница, леле донела риба бойница. Патила баба рибата, леле патила баба рибата. Изпържи баба устава, леле изпържи баба устава. Качия баба тройница, леле качила баба бойница. Натая стара полица, леле натая стара полица. Имала стара сърбница, леле имала стара сърбница. Изела риба бойница, леле изела риба бойница. Стражила баба рибата, леле, стражила баба рибата. Не наша баба рибата, леле, не наша баба рибата. Натая стара полица, леле, натая стара полица. Сети се баба назна, леле, сети се баба назна. Дека е зела рибата, леле, дека е зела рибата. Зема си баба машата, леле, зема си баба машата. Изде па баба снахата, леле, изде па баба снахата. Што е зела рибата, леле, што е зела рибата. Браво!